Чакай. И здравейте, приятели! Аз съм Темпа, тук с мене Кемил и днес ще играем Minecraft Skywars, същия сървър. Ника ми е променен. Аз съм жената, той е крипъра. И така, ще започнем. И да, дами и господа, скачаме. Скачай! Аре. Аре, Ай, да, ето нашия приятел момичето е до мен. Аз съм жена, ще ме целувам. Аз съм с скин гледаш на ме. крипър, пък той е с скин на момичи. Е. Не знам защо. И да, ни пуснаха. Що те исках? Мен не ме пуснаха. За 15. Мен ме пуснаха. 10. Абе, как не те пуснаха, бе? 5. 4. 3. 2. Тук по колко честа има, бе? Където има гъби ли? Не, бе. Ти там ли си? Аз съм на друго място. Не. И аз килнах едно момиче. Да, не си мене килнал. Не си. И си с последната ендер перла и отивам в средата. Чай да не ме се вижда. Моля, в средата няма честове пък. Къде се е след обед? Наистина, в средата има само 4 честа. 4. Поне има хубави неща. Аре, бокуси. Ихи, чао свят. Аз съм момиче, което пада. Падна ли? Чакай, аз да падна. Уи! Аре, на 3. Ой! Ще вляза в един портал тъпотия. Ох, правим се. След 4, 3, 3, 2, 1, скачаме! И да, той е до мен в един и същ. Къде? В един и също място сме, едно и също място. Ейта, И да ви кажа, аз съм играл тук няма дори един чест. Нали направихме 2 клипа надолу? Нито един. Да. Омага. Сам виж. Не, бе, няма. Тук има, ама не знам с какво да премина. Аре, аз скачам. Не скачай! Трябва ти да взимаш такива дърт и така нататък. Откъде, бе? От тук, виж, отдолу на земята чупи другите. Айде, моите мочи. Аз отивам до чест. Как? С дърт отивам. Да, добре. Да има ендер перла. Има дори 2 ендер перли. Някой ме застрела и паднах. Виждам та. Виждаш, станеш зелен, такова. И паднах. Аре, скачай и ти. Чакай малко. Аз искам да играя малко тук. Така, приятели. И чакай Да, и дами и господа, аз паднах току-що и се ядосвам. То ми що не... Паднах! Излязох от Майнкрафта. Лъжма. Не те лъжа, наистина, ако искаш го виж клипа. Чакай, сега да вляза. Ама не така ми изключвай клипа. Да, не го изключвам. Тук сбърках всичко, чакай малко. Опитвам се да изгаса огъните, ама не мога. Къде си? Аз съм на джъмпа. Искаш да играем GTA? Сампле? Не, GTA в Minecraft. Как GTA, бе? Къде е? Има GTA Minecraft. Къде е тя, бе? Пак на този сървър. Къде е то? Какво трябва да натиснеш? Ще играеш? Да, ето е GTA. Ще играеш ли? Да, отивам, влизам. Чакай, не влизай, чакай мен. Добре. Влезе ли? Не още. Чакам та. Чакай, ма. Аз съм вече на компаса. Чакай, ма. Чакай, ще се гледам, това съм красива. Логин, Зойо. Готов съм, идвам. Чакай, ма. Не мога да бягам силно, вече мога. Няма сприти. Ари! GTA. Аз влязох. Чакай, и аз да вляза. GTA където? Ей го. И аз влязах. Ето, до теб съм. Той е сървър, така, добре. Какво трябва да правиш?
Еми, сега. Идвай при мен. Ето, тук е банката. Банк. Ето. Тук е банката. В чествете си слагаш неща. Аз нямам неща. Яйцата са куршуми. Ама Куршуни. Има и пушки и Охо, така тук нататък. има лазарут, всичко. Да, ти си играш точно тук. Да ги вземам ли? Взимай ги, някой ги хвърля. Аре, идвай с мен. Чекай. Берам нещата. Какво имаш ти на ръката? Много неща. Брат. Я се обърни към мен. Чакай малко. До теб съм. Абе, имам ябълка. Добре, айде обърни се към мен. О, мале, не го хърчи. Не го хърчи, бе, това е пушка. О, мага, аз имам пушка, ще те застрелям. Ама в играта. Аре, идвай. Ти имаш кършум. Много е гадно да играеш дитя, да не играем. Не, бе. Няма ли да играем? Не, бе, ще играем GTA. Мислех в този епизод да е Skyward, ама... Ще и GTA. Аре, идвай. Спокойно, само още. Натискай втория бутон. Хубаво, чакай, че идем на звъне. Чакай да го натисна сега. Трябва да и път. Готово, натисна го. Къде съм, бе? Аз и тя. И сега си в свят на GTA. И какво трябва да се прави? Търсиш честове. Ето един. Горе. Тук е. Чакай. Да скоча. Ама в тези честове има много специални неща. Има пушки, един дойде при мен и опитва се да ме килне. И така, тук. Аре, бе, що не ми става? Аре, бе. Тук е този. Един го килнаха. Ама да. И мен също ме килнаха. Като умреш, изкарва някакво чудовище. Твоето чудовище, ама. Като умреш, или ставаш зомби, или нещо друго. Ама не ставаш, той излиза или зомби, вместо теб. Аре, килнаха, ма. Да, излезе зомби вместо мене. Нали ти казах? Аз намерих 16 лазарут. Да, бе, и аз. И така, аз къде съм, бе? Омага. Аз къде съм съдяна? О, диамант! Взех диамант! Чакай малко. Какво трябваше да се напише? Чертичка kurшум.net. Имам един диамант. Тук и дали има кил? Не. Чертичка... Имам един диамант, дано да ме пусне от начало в хома. Логин Зойо. Знаеш ли, в GTA намерих един диамант. Бро. И дами и господа, той намери всичко нужно. За да оцелея. За да намерих си хване диамант. приятелка. Дами и господа, намерих диамант. И да, този диамант е у мене. Мале, то ми ела да го видиш. Чакай, къде спиша ти тъпа? Не мога. Направо излез от играта и излез от сървъра и пак влез. Хубаво. Имам един диамант. Имам диамант. О, да. Диамант. Стига с твоя диамант. Перфектно. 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 Аз след няколко секунди свършвам, бе. Ела до мен ще свършим, ела до мен ще свършвам. Аз съм на спауна на GTA, свършвам бързо, ела бързо. F5, кликни. F5, чакай. Бързо идвай. Гледай. И така, приятели, това беше от нас. И абонирайте за мен, лайкнете този клип и чао!